Монтана не допусна изненада, победи с 3 на 1 Ботев Гълъбово и се доближи на 4 точки от върха в класирането. Матчът на стадион Кипровец в Чипровци започна отлично за монтанци, които вкараха два бързи гола в разстояние само на 3 минути. В 11-та минута Борислав Балджийски стреля в долния ляв ъгъл от фаул, отсъден за нарушение на границата на пеналта срещу Мирослав Антонов. В 14-та минута Иван Коконов пробил дясно и върна топката към връхлитещия Петър Атанасов, който я изпрати за втори път в мрежата. Гостите обаче не се отчаяха и в 19-та минута Илян Капитанов изсипа една висока топка в наказателното поле, Станислав Катранков свали с глава на Антонио Георгиев и той простреля Ивайло Василев. До края на полувремето футболистите на Гълъбово владееха топката и при малко повече умения можеха и да изравнят. Веднага след почивката Цветелин Радев с далечен шут пробва да изненада Василев, но вратарят на Монтана се разтегна и избива в корнер. Това явно стресна домакините и до края на матча си върнаха инициативата. В 74-та минута Коконов центрира отдясно от корнер и капитанът на монтанци Иван Михов стреля с глава, но вратарят Мирослав Антонов спаси. В 80-та минута обаче стражът на Ботев бе безпомощен. Тогава отново резервата Атанас Илиев засече с глава, центрира отдясно от корнер на Иван Коконов и оформи крайния резултат. След тежкия матч, който изиграхме с Левски, съм доволен от така пренастройката на момчета, въпреки че първото по време, така след отбелязването на втория ни гол, неоправдано така се върнахме назад и този гол малко ни повлия така психически. Не изиграхме както трябва до края минутите на първото по време, но мисля, че през второто по време така показахме по-добра динамика, по-добре стояхме в защита, не допуснахме никакви опасности пред нашата врата. Заслужено отбелязахме още един гол и така приключихме една трудна седмица с победа, което е най-важно за мен в този момент. Когато тръгваш от една много незавидна позиция, най-важни са трите точки, ние ги постигнахме днеска и благодаря на момчетата така за старанието, въпреки че повишихме тон на полувремето. Караха ни гол от статично положение поредните, даже два гола от статично положение, поредната ни е Хилесова пита, което е работим върху това, но явно трябва още по-работим. Знаехме, че Балджийски е вкара идентичен гол срещу Созопол. Гледахме го, показахме го, но крайна сметка нещата не се получиха. Контролирахме някои неща, но създавахме някои положения. Не можахме да отбележим, да изравним, да стигнем тогава до изравнителния гол и отново получахме трети гол с етично положение. За наше съжаление. Еми така беше, но това е футбол. Все пак Монтана е класен отбор с доста класни футболисти.